Това е проблем, който те срещат при реализирането на новата социална услуга „Асистентска подкрепа“. Много общини сигнализират, че има случаи, когато самотно живеещи пълнолетни деца с трайни увреждания, които нямат... Моля за тишина в залата, ако обичате. Които нямат право на асистентска подкрепа по друг закон, остават необхванати от Закона за социалните услуги. Сега, съгласно сега съществуващата дефиниция по Закона за социалните услуги или член 93, алинея 2, имат право на асистентска подкрепа лицата в надтрудоспособна възраст, в невъзможност за самообслужване, които нямат определена по съответния ред степен на намалена работоспособност, и деца с трайни увреждания и пълнолетни лица с трайни увреждания с определена чужда помощ, които не ползват асистентска подкрепа, помощ за осигуряване на асистентска подкрепа или за които не се получава помощ за грижа в домашна среда по реда на друг закон. Получава се така, че в тези две хипотези остава една трета група, която с определена степен на нетрудоспособност, те остават необхванати, защото има ограничение и в Закона за социалните услуги, и в Закона за личната помощ. Именно заради това от общините предлагат да бъдат включени тези хора, които остават извън обхвата на асистентската подкрепа. Затова съм направила и това предложение, което те предлагат, да бъдат включени самотно живеещите пълнолетни лица с трайни увреждания, без чужда помощ, които не получават грижа в домашна среда по реда на друг закон. Сега предполагам, че колегите от ГЕРБ ще изварят от 10 кладеница вода, за да кажат, че това предложение не е разумно, че се получава при покриване, че може да се ползва помощ по друг закон, по Закона за личната помощ, но там няма да влизам в конкретика и да ви цитирам точно определени членове, да ви докажа, че има ограничение в този закон. Но какво се случва? Да, ще кажете, че не може да се приеме, както винаги. Както винаги, но всъщност от един закон в 8-ми или в този, който сега разглеждаме, вие предлагате промяна на, примерно, лотарийните игри бинго, лото и кето. Така може да се промени закона за мерките за извънредно положение, какво извънредно има в това, но не може, когато има едно разумно предложение, което е предложено от общините, като искам да отбележа, че една голяма част от кметовете на тези общини са от ГЕРБ, колеги. Затова преминаваме към второто предложение, което сме направили. Така както много често се случва, едно нещо няма да приемем и ще го отложим в годините за напред. Може би за 24-та година, когато най-вероятно тогава ще се изготви националната карта на социалните услуги. Защото това предлагате сега, тя да бъде отложена, след като се изготви и преброяването на населението. С това е вързано и следващото ни предложение, с което новите стандарти за социалните услуги се отменя. Отменя се пак за незнайно кога, но аз искам да ви припомня, може би преди 2-3 години, от тогава до днес слушаме всички заместник министри и министри социални, които ни казват, че видиш ли, с новите стандарти ще се подобри качеството на социалните услуги, също така ще се подобри възнаграждението на социалните работници. И какво виждаме сега в този момент? Ние казваме, че ще ги отложим още за 2, 3 или 4 години. Това, което е нужно да се направи за качеството на социалните услуги, за подобряването на обхвата на социалната услуга, така че да бъдат обхванати повече хора, вие ще кажете не, а на хазартните игри ще кажете да. За пореден път виждаме какъв е приоритета на това управление. Благодаря ви, колеги. И все пак ви моля за разум. Предложението е от Националното сдружение на общините и ви моля да припознаете това предложение. Благодаря. Благодаря.